Добро утро на всички. Честно казано, не винаги ставам толкова рано, но тази сутрин не успях да го направя. Може би благодарение на новата ми аларма. Всъщност се включвам с разни мисли, които имах, събуждайки се. И темата беше благодарността. Знам, че всички ви говорят как трябва да сте супер благодарни за малките неща, които имате и как в трудни моменти трябва да си мислите за тях, дори да са най-малките неща на света, като това просто да се събудиш или да си здрав или някакви такива неща. Но също така знам колко всъщност трудно е да ги апрешиейтваш. И като човек, който доста стръгълва с това, или който е, може би, твърде критичен към себе си и към това, което прави, към това, което постига, иска да постига повече и повече и повече. Реално това е културата, в която живеем, да постигаш повече, да можеш повече, да си най-добрият. Всъщност, замислили сте се как в днешно време всичко трябва да е най-доброто, по-доброто. Винаги трябва да има някаква класация, в което влизаш или нещо конкретно влиза. Това ми направи впечатление, между другото, през една страница на Netflix, която пуска рандъм постове за рандъм сериали. И всичките са the best series или the most appealing series or whatever, the best. И винаги са с това качество. Нали? Не е просто интересен сериал, ми е най-интересният сериал на годината. Най-вълнуващата любовна история на годината. Гласът ми е малко ров тази сутрин, не знам защо е така. Всъщност за нещо друго говорех. Ще свикнете, най-добрата ми приятелка вече е свикнала, че понякога започвам да говоря за едно нещо и то просто не се свършва. И минавам през 9 планини в 10-та, без да стигна до крайната си дестинация, която съм тръгнала. Да, говорихме си за благодарността и за това как трябва да сме благодарни, нищо, че е трудно. Това, което исках да кажа първоначално, е, че знам всъщност колко е трудно да бъдеш благодарен. Когато ти се струва, че животът не ти дава това, което ти искаш, но понякога просто трябва да бъдеш търпелив. И това си го повтарям постоянно, дори wallpaper-ът на лаптопа ми и на телефона ми са с тази дума patience, be patient, trust the process. Защото понякога нещата идват при нас, но не под формата, под която ние си мислим, че ще дойдат. Не толкова бързо, колкото ни се иска да дойдат. Понякога можем да не ги оценяваме, защото искаме нещо по-голямо или нещо по-различно да ни се случи. Да, понякога животът е процес и не понякога, винаги животът е процес и няма как да прескочим някоя стъпка или няма как нещата така да избухнат мигновенно, просто трябва да сме много търпеливи. И това наистина е нещото, на което се уча, consistency и patience. Това е другото нещо, което смятам, че е много важно за успеха, каквото и да значи успехът за вас, за мен, за другите хора. Мисля, че всеки си има своя дефиниция на успех. И това също е много важно, да имаме някаква дефиниция на успех, която не е чуждият успех. Това е трети урок, по мои сметки, който се опитвам да възприема. И то е, че моят успех, или успехът в контекста на моят живот, не изглежда така, както изглежда успехът в контекста на чуждия. Just trust the process. Реално е много трудно. Не знам какви са вашите вътрешни гласове и какви неща ви говорят, но моите понякога са много груби с мен.
И дори понякога си казвам, окей, тези неща, които казваш на себе си, тези неща, които мислиш, тези неща, които вярваш, тези епитети, които използваш за себе си, би ли ги казала някога на друг човек? И ако отговорът е не, значи нещо не е както трябва. Да. Again, trust the process. Тази вечер ще ви взема със себе си на една много специална вечеря. А какво я прави толкова специална? Ами това, че ще бъде с непознати. Тези вечери се организират от една нова платформа за София, казва се TimeLeft. И идеята е да те срещнат в общи линии с хора, с които в принцип не би се срещнал в живота си поради една или друга причина. Пътищата ви е малко вероятно да се пресекат. Искам да се надявам. Някои от тези хора, които ме поминават, не са част от вечерята, cause I'm being a bit weird at the moment. Anyway, в общи линии как се случва това да отидеш на вечеря? Теглиш си приложението, попълваш един персоналити тест, на база на който те мачват с подходящи хора за теб, спрямо характерите ви, спрямо интересите ви. И всяка сряда можеш да отидеш на вечеря с тях. Можеш да си направиш абонамент за няколко вечери или пък, както правя аз, да си букваш единична вечеря. Има такса, която плащаш, която е примерно нещо от сорта на 20 лева, но има и намаление от 30% за нови хора, най-вероятно за да спомогне за популяризирането на идеята, тъй като е нещо доста различно за българския пазар. И самата идея да отидеш на вечеря с някакви хора, с които никога пред това не си общувал. Това е втората ми такава вечеря. Първата беше доста приятна в Crazy Diamond. Днес ще сме в The Friendly Bear и мои приятелки пък са били в Ракета бар. И всички сме с доста позитивни впечатления от изживяването си. Даже първата ни вечеря аз знаех за едно момиче, с другите не знаех. И с момичето, за което знаех, всъщност не бяхме в един и същи ресторант. Седнах аз с моята компания и изведнъж се появи другата ми колежка. Бях такава, какъв е шанса тя просто рандъмли да е дошла в този ресторант с нейна компания. И изведнъж тя седна на нашата маса. И се оказа, че просто е била мачната в моята група, но се изкарахме доста приятно. Държа да отбележа, между другото, че това съдържание по никакъв начин не е спонсорирано от TimeLeft. Просто доста ме кефи като концепция. Наистина ти изкарва от нормалният ти ритъм на живот и ти дава възможност да срещнеш едни хора, с които наистина няма къде да се срещнеш. Не сте от една индустрия в повечето случаи, не сте от едни и същи приятелски кръгове. Изобщо яко е, пробвайте. Отивам на вечеря.
Часът е 1:30 и аз току-що се прибирам от вечерята с Time Left. Този път експириенсът ми беше много приятен, не че предният не е бил, но успяхме да продължим и в бар, което показва, че групата ни е била подбрана доста добре и че всички сме имали доста приятно изживяване, което сме искали да продължи извън рамките на ресторанта. Бих казала, че си водихме доста интересни разговори. Темите варираха от това просто да се представим, което е моят personal hell. Понеже в такива моменти просто мозъкът ми отказва да работи и има едно бяло платно и все едно трябва да разказвам за някакви други хора, които не познавам. Но като цяло беше наистина приятно, да говорихме си от това, кои сме ние, какво правим в живота си, до някакви доста по-концептуални, дори бих казала глобални или философски теми. Бих казала, че групата от хора също беше доста добре подбрана, като интереси, като вайб, доста си мачнахме. След това продължихме в един бар наблизо, като това също е организирано от Time Left. Като продължение на вечерта всички групи получават покана за един и същи бар и съответно можеш да се запознаеш и с още хора, след като веднъж си имал, нали, тази групова вечеря, възможност да се опознаеш малко повече с хората и след това да продължите на попитие и да срещнеш и останалите участници в този социален експеримент. За жалост обаче, мисля, че барът все още не е достатъчно развита концепция и хората, дори да имаше такива, те всъщност по-скоро се стояха като че ли на групички. Разбира се, не се размина с това да познавам човек на тази вечеря, след като на предната, както вече ви разказвах, се оказах с една моя колежка, за която изобщо не знаех, че ще идва на такава вечеря. Този път в приложението, след като се запишеш за вечерята, мисля, че предишната вечер ти казват какви ще са хората, с които ще вечеряш, като нали, ти дават някаква, кой знае каква информация, по-скоро какви националности са, какъв език ще се говори на вечерята. Може да избираш между български и английски по принцип, т.е. ако не искаш да говориш на английски и да те мачват с чужденци, може да се отпишеш от тази възможност. В кой ресторант те научаваш, мисля, че сутринта преди и вечерята и след това имаш, ти се отключва една игра с въпроси, която да помогне да навигира разговора, ако е прекалено awkward в началото. Имате нужда да щупите леда помежду си с някакъв помощник страничен. Когато се отключи частта с профилите на хората, видях, че ще имаме сърбин в групата си, останалите ще са българи и след като отидох на вечерята, дойдоха само българите. Имаше едно празно място, но никой не идваше и ние си казахме, че сърбина или сърбкинята явно няма да дойде. И може би половин час по-късно през вратата влиза не кой да е, една моя позната, която живее всъщност в България от 10 години, така че не се наложи да си говорим на английски изобщо. И това беше доста смешно и забавно, тъй като с нея се опитваме да се поговорим за среща от известно време и всъщност едно съдбата ни събра. Кай-кай! Къде е Кай-кай?
Кажи мяу! Кажете ми колко е крейзи тази пратка, просто е жестока. В смисъл наистина, който рекламист е седнал и си е казал, абе знаете ли колко ще е яко да им изпратим едно огромно огледало с една огромна панделка, жестоко. Днес е един от любимите ми дни, а именно ден за снимки. Затова изглеждам по този фрапантен начин. Тук ще излизам от мейкъп студиото, където ме гримираха. Кажете ми какво мислите за този грим. Аз мисля, че е жесток. Как зашегувам, мисля, че един път не съм излязла от това студио с нормален грим. Винаги е било нещо супер щуро и супер цветно. А сега отивам към студиото, където ще снимаме. Каква е идеята на цялото нещо, което ще се случи днес? Ами ще правя giveaway с едни любими мои концептуални партита, за които съм ви разказвала даже в един от предишните влогове. Казва се Темпераменто и го организира DJ Diaz, който организира също така и Lost Gypsyland. Партито ще бъде тази събота и темата, разбира се, е Хелоуин, като има и малко по-конкретна тема, която е Night of the Dragon и съответно моята фотосесия ще бъде инспирирана от тази култура. Ще вляза в ролята на гейша или поне ще се опитам и се надявам да се получи доста яко. Заложила съм на малко по-екстравагантен грим. Ще тестваме с една синя перука, за да е още по-щуро. И в общи линии обрах на всичките си познати и непознати всякакви гейша related stuff. Имам ветрило, имам такива таби обувки, имам кимоно, имам самурайски меч. Какво друго? Мисля, че е това, но мисля, че е достатъчно. Ще ви покажа и малко behind the scenes от самото студио, а пък самият пост с наградите ще бъде лайв в понеделник или във вторник в профила ви. В общи линии днес ще бъде малко по-щур ден, защото след това в общи линии графикът ми е доста бизи този уикенд като цяло. Освен фотосесията, ще се виждам с най-добрата ми приятелка и след това съм на едно събитие. Това не е ли посочено лице? След това съм на едно събитие по повод рожденият ден на един български бранд, Мираме. И така, после трябва да се оправим за следващия ден. Да. Pretty nice. Харесвам такива динамични уикенди. Макар че понякога ми трябва и време за почивка, но този уикенд ще бъде супер интересен, супер динамичен и супер жив, което we love. А сега си представете, че всъщност ще отида на брънч в старата госпожа Looking Like This. Отварял сме ти, я. Чакайте, хай. А ти хоризонтално снимаш, а? Ичи! Това е снимам си държа дрона и снимам с него. Ето веднага автоматично съм про. What the fuck?
Много яко. Да, това е гениално. Супер яко е. Много е яко. Супер много ме кефи, как ме следва. В смисъл? Ами има една опция да стряпа лицето. А да, имаш. Ще мога да ги кажеш. Това ще е максимум. Това е твоята джиджавка, братленце! Не, аз не имам. Взел си така ли? Не, аз не мога повече камери да си взимам постоянно, брат. Виж не си взимам Много камери. ме кефи. Да. Това е супер яката влогаджийска камера. Здрасти, Или. Ти си взе целият кит. Супер яко, човек. Там има един човек, който няма да снимаме. Няма някакво повече. Ти така. Не. Фокусира. Найс. Кул. Със сигурност си има някакъв метод. Това може да снима. На колко FPS може да снима? Виждам, че сега на 24. А ти ще снимаш на 24 само?